Много хубава татуировка имаш. Може ли човек да си хване гадже в дискотека? Ами, не. Не? Защо? Защото в дискотека смятам, че не е място, на което трябва да си търсиш гадже. А къде е библиотеката? Моля? А в библиотеката ли? В библиотеката по-бих си хванала гадже. Кога си ходила в библиотеката ти, бе? Ходила съм като малка. Свестна жена не съм хващала в дискотека до сега. А в библиотеката, нали? Да. Сам. Ти си много игрива, нали знаеш? Знам, да. Намираме се в Клуб Валентин, стигнахме и до Ямбол, което е мега яко, защото дискотеката наистина е страхотна. Аз съм подготвил един много интересен въпрос, а именно, можеш ли да си хванеш гадже в дискотека? Може ли да си хванеш човек гадже в дискотека? Ами може да си хване гадже в дискотека, само ако има късмет. При тебе как е положението? Ами зле. Зле. Що? Ами защото гаджета, които правим за всека, са само за вишахта. Това не е ли хубаво? Това не е ли хубаво? Ай, хубаво е. Може ли човек да си хване гадже в дискотека? Значи може да прибере момиче от дискотека, ама да хване за гадже малко трудно. Може ли човек да си хване гадже в дискотека? Много ясно, тук всички сме на 6, брате. Как няма да си хванем гадже, бе? И как? Как? Абе всичко е възможно в дискотеката. Тук те гледай всички весели хора, брате. Как няма да си хванем гадже, бе? На кво разчиташ? На чара си, какво друго да разчитам? Паричките си ги имаме, това ще е чара. Може ли човек да си хване гадже в дискотека? Ами не! Не! Аз ти давам само сиро, бе, не знаеш ли? Защото не стават! Има много свестни момчета или не са тука? Няма в дискотеката! Няма? А ти си ги проверила всичките? Не всичките! Ти хващал ли си някога гадже в дискотека? Да. Хващал си? Да. И как я свали? С наздравица? Да. А колко време изкарахте? Беше ли свестна? Не. Не. Искам да ти кажа една история обаче. Седя си аз в нас и някой ми чука на вратата. Гледам през шпионката, няма никой. Отварям вратата и кой да видя живота, ма вика. Като ма грабна този живот, че заспрях. Здрасти! Не говоря български. Добре се справяш. Може ли човек да си хване гадже в дискотека? Аз съм дошъл да се напия, да си правя кефа, пък ако дойдат. Ама възможно ли е според тебе? Май не е възможно, ама за една вечер да, ама за гадже да схващам. Не става. Защо се срамува твоята приятелка? Ами, защото не е пинала достатъчно. А ти пинала ли си? О, мътунче, аз закусвам с шуиски. А с какво вечеряш? И за уиски вечера, му обяд начка, така слагам си в 3-1-то уиски. Това ми е романска! Дали може човек да си хване гадже в дискотека? Който ходи по дискотеките, се търсят забавления, приятели. Няма сериозна жена, не може да вземеш сериозна жена от дискотека. Която жена иска секс, тя ходи по дискотеки. А нормална момиче, нормалните жени не ходят ли? Много рядко, брате. Много рядко. Тя ще си с мъжа си, ще си с приятела си. Няма да ходят сами жени по дискотеките да се кълчат. Не знам коя ходи по дискотеки, търси някой. Ти хващала ли си? Не само гадже, направо бармана се хванах. Бармана? Да. И как успя да го хванеш? Само му се усмихнах. Верно ли? Да. Я покажи как. Как се хваща гадже в дискотека? Ами доста лесно, в принцип. Зависи кой е човека, който го прави. Ти! Лесно. Като цяло лесно се хваща, лесно се хваща. Често ли се свалят мъжете в дискотека? Да, редовно. А черпят ли те? Да. С какво? Предимно шотове. А ти отказваш ли? Принципно да. Ама и приемаш от време на време. Зависи кой е. Може ли човек да си хване гадже в дискотека? Може да си хване за една вечер. А за повече? Няма
Става ли? Не става ли? Поред тебе? Може тук да срещнеш голямата любов. Че май си още трезвен. Те са ти много високи изискванията според мен. Еми да. Какво трябва да притежава един мъж? Много неща. Да. А гадже в дискотека, дали може човек да си хване според тебе? Напълно възможно е. А как? Трябва да си наде бутилки водка и всичко е готово.